Интернет радио Татковина. Българите по света. Здравейте, уважаеми слушатели на Радио Татковина. В нашото студио е Дорис Дукова, наша приятелка и сънародничка, която живее от доста години в Богота. Дорис е тук по повод представянето на нейната дебютна книга «Тъмната страна на успеха», но повече за нея сега ще чуете от Дорис. Благодаря, Илияна. Благодаря, уважаеми слушатели, за вниманието, за възможността да представя моята книга «Тъмната страна на успеха», която е написана не с ръцете, ами с сърцето, защото са вложени най-дълбоките чувства на един имигрант, който трябва да си пробие път в една нова държава. Твоята книга събира твоя живот, преживяното в Колумбия. Издадена е на испански език. Предвиждаш ли тя да бъде преведена на български език и да бъде достъпна за българите по целия свят? Да, така е. В момента е на испански език. Тя беше представена на панаира в книгата в Богота, но аз, както и тогава казах, в момента се превежда на български, превежда се на английски. Не само за българите по света, а по принцип една книга, която събрала, както ти каза, е моята житейска история. Това са 14 истории с поука, всяка една от тях, и която мисля, че може да мотивира малки и големи българи, не само българи, с тази идея, че това, което ние правим, винаги, където и да сме, носим нашия корен, това, на което сме научени, това, което е нашата култура. И понякога трябва да направим едно усилие да ги запазим, тъй като средата някой път иска да ни потопи, да ни абсорбира, но винаги тази връзка с родината и това, на което сме научени, това, за което се борим, винаги успява да изплува и да излеземе, да сполучиме с проектите, по които работим. Ти казваш, че книгата съдържа 14 твои преживени и страдани истории. Най-странната от тях коя е? Ами, за мен е най-странната, не толкова странна, а колкото силна е точно първата глава, в която разказвам, за този преход, как съм излезла от България да отида в една нова държава. И човек някой път има едни идеи в главата, някакви предположения, какво може да направи, как може да се развие, къде може да се устрои и така нататък. Но реалността се оказва много коренно различна. Някой път хората просто се отчаиват, други се завръщат, други тръгват по пътища, които не са много хубави и някой път не водят до хубави неща. Както вече казах, тази вътрешна сила, която ние имаме и тази връзка, която имаме с това как сме възпитани, как виждаме света и да не се подаваме някой път на този натиск на средата, на околната среда, мисля, че доста помага. За мен може би силната глава е първата. Тя е написана за да даде един общ контекст върху всичките останали истории. Не само аз говоря за междукултурната чувствителност, но също за доверието, за работата в екип, за как можеш да си поставиш цели и когато тръгнеш да работиш по някоя цел и евентуално се припънеш, направиш някоя грешна стъпка, как това да не те отчаи, а просто много бързо да се съвземеш и да продължиш да вървиш по пътя, който искаш. С теб се познаваме от 2010 година, тогава когато беше и втората година на Радио Татковина от неговото създаване. Пътя, който ти си извървяла в Богота, в Колумбия, е един път на успеха. Да, по принцип, наистина това е един път на успеха, тъй като много от нещата, които в някой момент бяха само планове, вече са реализирани. Това е много хубаво. Но когато аз мислех какво заглавие да сложа на книгата, сложих точно тъмната страна на успеха, тъй като хората обикновено виждат точно това, което ти казваш. Виждат светлините, виждат когато вече си на върха, когато целите са постигнати,
но колко работа, труд, страдание, сълзи, разочарование, самота. Даже аз като избирах корицата на книгата, избрах тази корица с това момиче само на върха, защото някой път хората ни изоставят. Било то, защото имат собствени амбиции, било защото вече имат нови цели или защото път им се струва прекалено труден. Интернет радио Татковина. Българите по света. Продължаваме разговора за книгата и за перспективите, които предстоят в нейния живот. Аз мисля, че както различните глави в една книга, които имат някакво начало, някаква развръзка и после някакъв край, било то очакван или неочакван, мисля, че аз в момента съм в един такъв момент в моя живот, в който слагам някакси крайната точка на един много важен цикъл от моя живот, който е моята работа в офиса по интернационализация и това, с което ще се заемам много сериозно сега, е Българо-колумбийската фондация Алианса, която е вече на 17 години, но си остана все още малко дете. Трябва малко повече внимание да обърна, за да може да се развие и да помогне на други подобни организации, както в Латинска Америка, така и по света, да намерят този път, в който българското и съхранението на нашата култура, и което фактически ни крепи, което макар и да сме в други държави, да сме пуснали корени, винаги ще ни влече родината. Мисля, че това е в този момент новата глава, която ще започне да се пише. Истината е, че има много инициативи, може би подобни, не само в Латинска Америка и в Европа, но това, което трябва да направим, е да обединим усилията, за да може резултатите, които се получат от тези обединени усилия, да са много по-силни, да променят по някакъв начин най-малко близкото обкръжение, което имаме, и да подпомогнат също за развитие не само на културните и образователните отношения, по принцип на човешките отношения, което мисля, че в този момент не само в България и в Колумбия ми е световна криза. Просто ние малко сме забравили как да мислим за другия, как да си подпомогнем, как да вървим в една и съща посока и да обединим усилията, за да може всички заедно да постигнем това, което всички искаме. Интегритет. Да, това е най-точната дума. А сега искам да те попитам за българите, които са в Колумбия и колумбийци, които са били студенти в България и които работят там. Поддържаш ли връзка с тях? Да, ние с нашата фондация имаме едно мероприятие, което се казва Кафе с цел. Това кафе с цел се прави всеки 15 дни. Събираме както българите, които живеят в Богота, така и колумбийците, които са учили и са завършили в България. Но има също и една страна, нали, от хора, които са идвали на мероприятията, които нашата фондация организира в България, които са академичните мисии. Вече сме направили 10 академични мисии от Колумбия за България и аз се постарах да направя един сбор общо на хората, които са дошли, и са общо 185 човека. Това е едно число, което е, може би, на някой може да им се стори малко, но като се има предвид това разстояние между Колумбия и България, това, че България не е много позната в Колумбия, пък за Колумбия в България не се чуват само положителни неща, мисля, че е едно усилие, което трябва да кажем, и че ще продължим да работим в тази насока, за да може повече и повече хора, които дойдат в България, да спомагат за тези връзки, които вече сме разработваме от няколко години, и по същия начин да предизвикаме интереса, да може организации и хора, които работят в тези сфери, да могат от своя страна да отидат в Колумбия, да покажат своите продукти, резултати, които работят примерно в сферата на изкуство, на образование и така нататък. Има много, аз както казвам винаги, България има много какво да покаже на света, просто трябва да намериме
правилната пътека и правилния момент, за да може да се отвори тази врата към света. На финала едно пожелание към слушателите на Радио Татковина. Аз мисля, че ние българите сме една много силна нация и винаги има какво да покажем на света. Трябва винаги да бъдем горди от това, че сме българи. Благодаря ти, Дорис. Беше удоволствие отново да бъдем заедно. Благодаря и аз за поканата. Ще очаквам нови възможности за включване. Интернет радио Татковина. Радиото на българите по света.